много голям изпълнител. Сега да застана към вас, защото дойде най-вълнуващия момент, а именно да ви предам тези прекрасни деца. Видяхте, всички те са чудесни, всички са едни настоящи и бъдещи отличници. Много работиха. Деца, аз вярвам във вас, вярвайте и вие в себе си. Ще има някоя друга трудност, някоя трудна буква, някой труден звук, но всичко това е преодолимо, защото насреща си имате госпожа Мечева, която е учител по български с цели 30 години опит зад гърба си. Не само това, многобройни награди, между другото и българка на годината, но най-важната награда за нея винаги е била любовта на децата и аз ви уверявам, че тя си я печели много успешно. Така че, деца, ще получите и знания, и любов, и със сигурност ще отговорите със същото. Госпожо Мечева, вашите първокласници. Добре ни дошли, скъпи слънчица! Много съм радостна да ви посрещна в първи клас. Днес е един от най-хубавите дни на България и тук това е нашата малка България. Имате честта да учите в първото българско училище в цяла Великобритания, което е нашето училище и съществува благодарение на българското посолство.